Мина, че геройчето. Геройчето пръска. Ева. Ето го. Геройчето пръска. Геройчето ми е веднъж. Играл ли си в... в Нолак? Ало! А, сега ще чу. Коста! Ако сте крайна концепция, тръгнете наляво. Ако сте слушалка, тръгнете надясно. Аз ще тръгна наобратно. За... За полицай се сърса. Та оли трупа. Брат, акаунт трябва да се създам тук. Добре. Значи, за крайм, дай си мръсте пари на мен, наши ги спадя. Те не мога, брат, че пълдея. Добре, за крайм, насам тръгвам. И сега какво следва? Няма мръсни пари да му дам. Ето, тръгнах насам, сега е крайм. Е, маймуно, тръгнах насам, аз съм крайм. Зими и чисти. Какво да чисти, бе? Мога, брат. Трябва да чистя. Чисти пари, бе. Алата бачка ли? А, добре, алата ми бачка. Чай да му дам чисти пари. Дай кеш. Дадах му. Оле! Дадах ти пари! Спечели нож. Леле, това си е чисто казино. Добре, ще си пробвам късмет още веднъж, ще вратна още един път да видя какво ще ми пусне този път. Дай кеш. Още веднъж е 69. Да видя какво ще ми даде сега. А, нищо ли не върза сега, бе, брат? Развалена пица. Добре, последна вратка. Последна вратка, защото съм закачен, някой съм зависим и последна вратка правя. Последна вратка. 5.69. Няма да ми какво ще даде сега. Влезе! Въй, бате, бонуса, край! Киро, риро, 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 риро! Въй! Майко! Не мога, брат. Плясах полуса. Оле! Оле! Маймуно казиното фалира. Аз пак се отбия някой ден в това казино. Да знаеш, това е много хубаво казино. Дава яко. Казиното. Няма го казиното. Не мога, брат. Не мога, брат. Палира. Гле, какво ми пусна казиното тука? Клещи, млещи, ножове. Абе, сериозна работа, бе. Чакай да отида да пребера някои неща. Мале, то бус как върви? Оле... Оле! Добре си е лът. Абе, ти по-леко не мога ли да караш, бе? На състезание ли си некво, бе? Моля? На състезание ли си те питам, моля? Викай малко, бе. Как? Чакай! Момент! Абе, как да си увлича звука, виж, бе? Виж, на гърлото ти F11.
По-леко не можеш ли я караш да питам? Извинявай, брат, ама като цяло ти си в грешка тук. Що съм в грешка? Ми поднесе ми са камиончето. Еми, купи си ново е от... Еми, аз си купя, ама това значи, че ти трябва да караш тук с 280 ли, бе? Ти дойде като диф от там. От там, фил! Става портокалова кола. Е, ти не ма ли видя? Е, от там, фил! Не, човек, аз се карах в моята лента и ти влезе при мен и има блъсна. Какво искаш? Ощетение нещо ли да ти дам? Не, тук не... скарам така бангия, брат. Нямам един лев е лут. Аз мога да ти дам някакви, ако искаш. Разбирам, че искат тия китайчетата, де ти излядат пред колите, братле, да ги блъскат и да вземат пари от иншуренс, братле, обаче аз не съм такъв, разбираш? Абе, ти не нормали си. Аз съм лут, брат. Ама... Аз съм генгста шит. Ама ти може си генгста, брат, ще сгъна на две и ще вкарам от тоя портокал. Нали, лошо няма, верно, че си генгста. Какво стана, брат? Езика ли си глътна? Не, бе. Не, бе, аз говоря, ама що не ме чуваш? И ко правим сега, брат? Кой ще плаща щетите на колите? Ма като имаш така, кола ти трябва да имаш и застраховка, бе, ходи си там. Абе, каква застраховка? Нямам застраховка, той нелегална кола, бе, брато. А ти караш и нелегални коли, нямаш пари да си купиш нормална кола ли, бе? Извинявай, господин богаташ с автобус на Делуда Мол. Ти някакъв аптекар ли си? Аптекаря ли ти викат? Или доставчика на аптека ли ти викат? Какво са? Доставчик съм, да, ама не съм и аптекар, разнасям пратки. Снасяш пратки, да ти някакъв кокошкар да си? Разнасям, не снасям. Ми ти каза снасяш, бе. Ами явно не ме слушаш, казах разнасям. Вътре има бомбони. Давай 5 бона и сме чисти. Какво? Ало, знаеш ли кой съм аз? Знаеш ли кой съм аз? Кой е, бе? Кай кой? Приятел ми, Андрей Турбов съм аз. Чувал ли за мене, бе? Как? Андрей Турбов. Да? Голям се, Андрей. Благодаря ти. Слушай, ей! Ни ти пари ще видиш, ни аз. Слушай, бе. Щото си... Изглеждаш ми текан. 3 бона ще взема само. Вали. Ей, сега отивам да ги взема. Чакай. Ето тук от чантичка. Не. Е, бе, в чантичката са. В чантичката са, бе. Къде е, я? Яш ми салама, ей! Абе! Борч към мен е мършо. А, разкарай да се, го прибера. Ей! Как се заби? Ще те намеря и ще се прибера първите, това не е края, чиче! Бягай, портокал! Ужас! Е, моя брат! Ето да не дойма изгърби са от някъде ненормалника. Пусни чалга. Нямам на флашката. Не, бате, аз ще си слагам колана винаги преди да тръгна. Маняк, ти